живота честно в очи. Стефан Тафров, съосновател на СДС. Политик, полиглот, дипломат от кариерата. Посланник на България в ООН. Не винаги е лесно. Често е уморително, но винаги е интересно. По време на нашата кампания за членство в Съвета за сигурност си мечтаях да стоим на това място. Сега вече това е факт, това е ежедневие. Голяма отговорност и могат да се направят добри неща за България. Мисля, че на България и трябват хора като него. Един изключителен дипломат. Заместник министър на външните работи в двете правителства на СДС. Посланник в Италия, Великобритания и Франция. Тук през 90-та година беше моята стая, когато бях първия завеждащ международния отдел на СДС и на вестник Демокрация. Аз го познавам като един много ерудиран, интелигентен, много добре възпитан полиглот. Синята идея е най-хубавото нещо, което се е появявало в България през последните 20 години, а синята коалиция е нейното естествено продължение. Време е всеки българин да усети с джоба си и със самочувствието си, че наистина е станал член на Европейския съюз. Време е. Купуването и продаването на гласове е престъпление.